В Държавната художествена галерия Министерството на народното просвещение уреди изложба от рисунки на учениците от народните основни и средни училища. Чрез рисуването детето по най-лек и опростен начин излага своите виждания и чувства. Тези рисунки са постижения на децата от детските софийски градини. В отделенията децата рисуват по памет, като проявяват чувство за верна композиция и форма. В изложбата участва със свои рисунки и малката княгиня Мария Луиза, която тази година завърши четвърто отделение. Учениците от прогимназията рисуват по натура, по памет и по илюстрации. Те разрешават по-сложни композиции и дават по-верна форма. Рисуването е общочовешки графичен език. Той има своите правила и закони. Тук са на лице вече художествени постижения, стилизираните птици, цветя и пеперуди. Народни мотиви, български плетеници и шевици. В изкуството на най-големите личи, че от тази среда ще излезе може би големият български художник. Тази първа порода си у нас изложба показва художествената култура и напредналото възпитание на българската учаща се младеж. В София гостува маджарския национален футболен отбор за едно състезание с българския, което се произведе на игрище Юнак и завърши с 4-2 за гостите. Състезанието започва с много живо темпо. Редко игрище Юнак е виждало така многобройна и така възторжена публика. Маджарите са истински майстори на футбола и справо претендират за европейското футболно първенство. Но и българските спортисти, окрилени от непобедимия български дух, се показват достойни противници. Мрежата на гостите е вече разтърсена от топката. Гол за България! В София пристигна като гост на младежката организация Бранник, водачът на германската младеж и председател на Съюза на европейската младеж, господин Артур Аксман. На летище Божурище господин Аксман е посрещнат от главния ръководител на Бранник, много официални лица и представителни групи от Хитлеровата младеж и Бранник. Същия ден министър-председателят господин професор Филов прие господин Аксман и води с него сърдечен разговор. През време на своята обиколка из провинцията господин Аксман е посрещан най-възторжено във всички посетени градове и села. Водачът на германската младеж върху едно от прочутите пловдивските пета. Пред гостите се разстила хубавата втора столица на България.
парад на германската и българска младеж в София, приеман от господин Аксман и от главния ръководител на Бранник, господин доктор Клечко. Младежта е най-свидната надежда и най-верната опора на държавата. Българската младеж е нашата гаранция за светли и славни дни. София на игрище Юнак се състояха борби в греко-римски и свободен стил между най-добрите наши борци. Състезанието буди голям интерес и посещението е отлично. На ринга са борци от полусредна категория, а борбата е греко-римски стил. Борческият спорт е наша национална проява и затова ние имаме много добри борци, прославили името на България в чужбина. Тази двойка е от полутежката категория, но стилът е пак греко-римски. Всеки от двамата борци е длъжен да долепи на пода за 3 секунди време плещите на противника. Само така може да извоюва победата. Старата Боянска църква до София издига куполите си сред море от зеленина. Тя е строена в 12 век, разширена в 1259 година, а западната част е прибавена след освобождението. До църквата се намира гроба на царица Елеонора, погребана тук по нейно желание. Портретите на цар Константин Асен и на царица Ирина, през чието царуване е изписана църквата. Боянската църква е изписана по заповед на Севастократор Калоян, който повикал в Търново едни от най-добрите наши майстори иконописци. Портрет на Севастократора и на жена му Десислава, една от най-хубавите жени през 12 век в България. Калоян е бил началник на част от българската войска. Той е заповядал да изпишат в църквата образите на много военни светии. Най-старият образ на покровителя на българския народ, свети Иван Рилски. Изкуството на боянския иконописец е човечно и дълбоко. Благославящия Христос ни гледа с очи пълни стага и всеопрощение. На западната страна е Успение Богородично. Христос отнася на небето бялата душа на майка. Стената с разпятието Христово е най-хубавото разпятие на източната средновековна живопис. Големият майстор е дал Христовата трагедия по неповторим начин. С настъпване на лятото бе открита летната капалня Мария Луиза край София. При капалнята има уреден безплатен курс по плуване. Първите упражнения на курсистите. Софиянци имат тук на разположение през летните дни добри игрища за спортуване. Опитни пловци показват на първите посетители своето изкуство. Летната капалня Мария Луиза е място за отмора и развлечение на хиляди софиянци. Началник щаба на българската войска генерал-лейтенант Константин Лукаш
пристигна в Будапеща, за да върне посещението на маджарския началник щаба на войската, генерал Сомбатхей. На летището високия гост е посрещнат с военни почести от много висши чинове на маджарската войска. Началник щаба на българската войска се покланя пред паметта на героите, паднали за свободата и обединението на маджарство. Господин генерал-лейтенант Лукаш посещава изложбата на военните маджарски художници. Някъде в Унгария се произвеждат бойни упражнения на бързите маджарски хомведски части. На тези бойни упражнения е поканен да присъства и началник щаба на българската войска. Наред с войските на Обединена Европа и синовете на Унгария се бият за защита на отечеството си от пристъпите на болшевизма. Видин се състоя Околийски юнашки събор, в който взеха участие юнашките дружества от града и от всички села на околията. Съборяните юнаци отдават почет към паметта на героите, загинали за обединението на родината ни. През време на събора става освещаване на новото знаме на Видинското юнашко дружество. Сборни юнашки дружини показват групови гимнастически упражнения на открито. Юнаците и юнакините са добри и усърдни спортисти. Символични упражнения на юнаци и юнакини, с които изразяват благородния труд на българския селянин при жътвата.